Добре дошли в днешното видео, в което ще ви покажа ето тази много забавна игра, която е образователна. Скоро ще стана 10 левел. Само да видим. Окей, интернетът е горе-долу приемлив. Начало. Вече имам към 15 битки, 16 и вече съм около 10 левел, което е вау. Очаквам да видим. Винаги ми се... Неумна. Неумна. Но, добре. Окей, аз съм 9 левел. Окей, аз съм син. Значи синия трябва да е в Черноморието. Да, познах. Значи в тази игра завземаме. Аз съм син, да знаете. Така. Колко метра е най-високата точка в Родопите? 1990. Ами, fuck the shit. Fuck the shit, аз съм най-близко. Да знаете, аз съм синият. Само, пак ви го споменавам. What? Завземаме, значи накрая имаме битки. Въпросът е да си предпазим колкото се може повече царството. Каквато и земя да вземете, пак взимате по 200, доколкото знам. 200, да, 200, да. Гамена, 100. Че да видя колко нет имам. Окей, добър нет. 1200, коя е цифрата с най-голяма стойност в осмичната 500. 7. Ти базикаш ли с мене, бе? Ами, сорка хора, знаете, че съм все пак 4-ти клас. Няма как да знам такива неща. Завладяване, да. Сега той е на първо място. Аз, разбира се, не искам да се случват такива неща. Да, защо да не вземеш от Черноморието? Да. През кой век е построен мост в Прага? 1100-та? What? Питат кой век? Или... What? Чакай, как имам нет, бе? Мамо, миличка. На последно място. Как няма да имаш интернет, да виж имаш 2 черти, бе? Каква е приблизителната стойност на прясното мляко? 10 дена. 7 дена. Аз съм най-близко. Сега завземаме теб. Не, той стана 2000. Fuck the shit. Сега ако успея да изкарам 400, ще е добре да имам 2. Колко части има филмът Ледена епеха до 2014? 2. 3. Стига, бе, как ще има 4 до 2014? Вие окъли сте? 4 излезе, да кажем, преди 5-6 месеца. Вие бабата ли? Дейба. Аз имам най-малко. Да ги изчакам. Скоро очаквайте. Фак дешет. Така, кой напада първи? Червен. Аз съм син пак. Да, Защо не нападнахте мене? Коя е най-горещата част на Слънцето? Ядрото. Много ясно. Така. Фак. Той червения завзе всичко.
Зеленият. Удари мене, удари мене! Дейба. Как се нарича коктейлът, който съдържа кока-кола, ром, лимон сок и парчета лайм? Куба Либре. Това звучи толкова странно. Значи, първо... как не мога? Дейба. Кое произведение на Шекспир не е историческа драма? Хенри В. Майко ми от това вече, Дейба, тяхната майка, Дейба. Просто. Прайс, мъдфак. Не съм се подготвил добре. Това видео ще бъде 45 минути сигурно. Или 10 минути, да знам. Ще потъкаме малко Mobile Legends. Която е, да кажем, буквално като League of Legends, просто за телефон. Така че има много нови... между другото, преди 2 дена излезе нов герой. Играта и нови... Всъщност, за него дори още няма скин. За жалост. Иначе бих видял, нали, fuck this shit. Молт къде се купуват. Някой да си... Окей. Ей, вече съм 6 левел. Шоп! What? Всъщност то моля. Той е 20... What? 32 000. Аз имам 11 000. 11 000. Ами, коя да купа? Нана? Окей. Ами, купихме си Нана. Окей. Останаха ни 4000. Да е 4000. Да купим. Оп. Get new hero. Окей. Ще играем между другото. What? Колко струва? О, брат, то е много скъп. Ами, ще съберем пари и ще си купим. Да, 20 часа трябва да чакаме. 2 часа и 12 минути. О, фак. Но иначе това е страшно интересна игра, бих ви. Няма да чакат всички мене. Нали? Сега между другото всички чакаме един. Хайде, бе, брат. Всъщност аз понеже имам мой... What? Това ли е на якия? Да. Ами... Да, знам да е Path Speed. Чакаме другите. Скоро време, между другото, ще си купувам, като събера допълнително coins, ще си купа. Скоро, мисля, почвам поредица на Clash of Clans. Окей. Ние играем с Нана. Добре, за момента ние сме... Да знам. What? Тук е само турски тим. Това е турски тим. Ние веднъж бяхме само български тим. Между другото в момента съм американец, имаме 2 турчина
един българин, който съм аз, и един сърбин. То не е определено силен. Окей, Нана. What? Брат, заслужава си всичките пари, които съм дал за нея. Всичкия коин, който съм дал. Много хора ще кажат, пак си ретарата си, бей! Ами, мога да съм ретарата, но... What? Между другото, някъде на 5 левел отключвате максът, който е лапичката, която виждате. Fuck the shit! О, фак. Забравих, че Нана е слаба от много части. Мамо! Fuck the shit, мао! Не трябваше да избирам нея. Какво? Между другото вече ме килнаха. Rest in peace, bitch. What? Пак ли ми лагна играта? Пак ли ми лагваш, бе, игра? Мамо, помощ. Лагва хипер многото. Лагва като за световно, бе, човек. Ти баваш ли се? Как ще лагваш толкова? Те от другия отбор. Хора, елате, бе. Тимвайте го. Девата баците. Ето пак. О, задра къпа. Заслужава си. Дори, между другото, дори да струваше пари, аз пак бих си я купил. Брат, защо удрите мене? Аре, бе, има някой други от моя отбор. Брат, гледай, само мене атакват. Признавам си, аз съм най-слабия в